Трендсетър на годината. Да връча, може би, най-цветните, най-интересните награди за годината 2021. Започвам с мъжа. Той е цвет, може би най-цветния, най-интересния хирург и смежду всички други лекари в България. Любим приятел мой, Панчо Димитриев, за четвърти път. Поредна година, как би могъл един ден да предам нататък това щастие. Благодаря, Code Fashion, вие сте фабулозни и жестоки. Така, Коко Шанел казва, че за да бъдем незаменими, трябва да бъдем различни. Аз ще добавя, дрехите нямат никаква стойност, ако не заживеем в тях, ако не покажем нашата индивидуалност и нашия стил. А стилът в крайна сметка е едно поведение. Модата е вътре в нас, не в нашите дрехи, не в нашите аксесуари, не в нашите чанти, в нашите бижута. Всички се раждаме автентични и трябва да поддържаме тази оригиналност, а не да се превръщаме в копии. Сега ще сваля очилата и ще се обърна към вас като човек, не като трендсетър. Независимо дали имаме 100 или 100 хиляди последователи в социалните мрежи, сега е момента да превърнем нашите трибуни, нашите тези социални мрежи в една трибуна, където ще се борим срещу расизъм, сексизъм, дискриминация, ксенофобия и всичките видове и да покажем, че войната не води до никъде и до нищо. Световен тренд е дипломацията, разбирателството. Така че сега е момента да покажем хуманното отношение и състраданието на хората, които страдат. Благодаря ви. Директно от бъдещето с едно много футуристично облекло. До мен е трендсетър на годината за четвърти пореден път. Панчо Димитриев, здравей! Поздравления! Аз не съм очудена. Бях почти сигурна, че ти ще грабнеш наградата, но кажи ми ти как се чувстваш. Това е четвърта награда. Чувството е незаменимо и всеки път е като че ли за първи път. Това е нещо, което никога не може да... Сценичната средка е винаги там. Всяка една от тези награди, предполагам, ти е мила. Да, определено. Тази четвъртата просто си ги нареждам на най-любимото ми място вкъщи. Ти трябва да направиш съвсем отделен кът за тях. Да, да, те си имат вече отделен кът. Сега просто ще добавим и четвъртата. Ще ми разкажеш ли малко повече за този костюм? Това са кристали от 70-те години, истинско стъкло. Това някъде тежи около 20 кг, едва върва с него. Въпреки, че съм свикнал в операционната с солови престилки, който са 15-20 кг, сега е същото нещо. Тази вечер ще свалим тези кристали, утре започваме с соловните престилки. Иначе са оригинални кристали, ръчно изработени от 70-те години, които са поставени на този костюм и затова има такъв зашеметяващ ефект. Изглеждат тежки, а и отдалече си забелязваш, когато минаваш и се чуваш. Да, чуваме се, да. Когато върва се чувам, даже и сега. Кажи ми, обичаш ли да търсиш вдъхновение в миналото? Да, винаги. Винаги търся вдъхновение в миналото. Винаги търся един Кристобал Баленсиага, който е диригента в тъй наречен оркестър на модата. И Диор, Мюсюк Диор казва, че всички следват. Той е диригента, те всичките са музиканти, които следват неговата посока. Винаги се връщам, ако щете, в 90-те години на Бюлер с всичките тези футуристични дрехи. А винаги се връщам в семплите дрехи на Коко Шанел и това, което тя направила по време на Първата и на Втората световна война. Така че винаги абсолютно, даже от дрехите, аксесуарите до вкъщи и самото обзавеждане, винаги ми е свързано с новото и старото. Ами, четвърта поредна година трендсетър. Мисля, че е време да си направиш един бранд. Да, време е да си направи един бранд, но така или иначе това не знам кой би го могъл да го сложи. Само ти, този костюм си е твоя запазена марка. Да. Следващите обаче ще бъдат за другите да ги зарадваш. Да. Желая ти една много хубава вечер, Панчо, и поздравления още веднъж за наградата. Благодаря, хубава вечер.